1876 година. Турция ке падне. Знаете ли, че буквеното изписване на годината на избухването на априлското въстание означава Турция ке падне? Или поне така са вярвали хората. Това едва ли е основната причина да се включват в едно от най-кърваво потушените въстания. Преди да ви разкажем за него, да видим каква е ситуацията по нашите земи. 1873 година е тежка за българската революционна дейност. Обесен е Васил Левски. Загубата е голяма. Негов заместник така и не могат да намерят. Доскорошни приятели се карат. Любен Каравелов напуска БРЦК, което пък също се разпада. Османската империя също си има проблеми. Закъсва го финансово, а в Босна и Херцеговина избухва въстание. Такова е положението, когато начело на БРК, Български революционен комитет, застава Христо Ботев. Въпреки голямото си желание, той не успява да организира въстание. Оттегля се и за известно време революционното движение няма ръководство. Но бунтовният дух не е угаснал. Създава се Георгиевския революционен комитет. България се разделя на 5 революционни окръга. Всеки окръг има свой главен апостол. Търновският е ръководен от Стефан Стамболов. Сливенския се движи от Иларион Драгостинов. Начело на Врачанския застава Стоян Заимов. Пловдивски – Панайот Волов. И Софийски, който на практика е само планиран да се води от Никола Обретенов и Никола Славков. До тук добре, но проблемите чукат на вратата. Не всички българи вярват в революционните идеи. Някои се страхуват от кръвопролития, други не вярват, че могат да се освободят без външна подкрепа. Самото въстание се подготвя не повече от месец-два. Сами виждате, крайно недостатъчно време. В повечето окръзи няма достатъчно оръжие. Прекалено видна става за властта трескавата подготовка. След събранието на оборище се взима решение въстанието да избухне на 1 май. Само че един от участниците в сбора, Ненко Терзийски, предава другарите си. Към Копривщица и Панагюрище потегля жандармерия, която да арестува Тодор Каблешков. Българските бунтовници отблъскват турците, бият камбаните, гърмят с пушките и Каблешков изпраща своето кърваво писмо към Панагюрище. Вестта за началото на въстанието е пренесена от 19-годишният Георги Салчев, който изминал 5-часовия път само за 2 часа. Точно преди града конят му паднал мъртъв от изтощение. Същия ден Георги Бенковски полита със своята хвърковата чета из околните села, за да вдига народа на борба. Докато кървавото писмо стигне Търново, властта вече се организирала. Изпратените редовна османска армия и Баши Бузук превземат Клисура и Стрелча. След 4 дена обсада пада и Панагюрище. Най-кърваво е потушаването на бунта в Батак. В Търново и Сливен въстания има, но ограничено само до отделни чети, които скоро са разгромени. Във Врачанско чакат Ботев, който на 16 май слиза от кораба Радецки край Козлодуй, но така и не дочаква помощ. 205-мата четници поемат на поход и се бият сами. На 20 май Ботев пада убит, четата се разпада и бунтовниците са избити. Същото става и с отряда на Таню Стоянов. Априлското въстание е голямо предизвикателство към високата порта. Потушено е с излишна жестокост. И точно тя е причина за голямото съчувствие и подкрепа от световната общественост. Априлското въстание може и да е било неуспешно, но успя да събуди целия свят.